Ивет, благодаря, че прие поканата да гостуваш в нашата рубрика Златните. Защо избра точно каратето, а не, например, художествена гимнастика? Стана наистина много случайно избора ми с карате. Преди това съм се занимавала с народни танци, което няма нищо общо с каратето, но нали, много пъти съм казала, че каратето ме привлече с това, че е индивидуален спорт и усилията, които полагам, нали, накрая ми се отблагодаряват заради самата мен, не заради групата около мен и моите партньори, нали. И това ми, нали, съвсем случайно в училището, което учих, отвориха група по карате от Плевенски клуб, защото аз учих Долна Митрополия, от Петро Макс, и аз реших, записвах се на всичко като малка, каквото има, всичко се записвам. Дали ще е спорт, дали нещо друго, винаги бях там и не се отказвах, нали, до последно, докато вече нещата, примерно, не мога да ги съчетавам. И така стана и с каратето. Много време ги съчетавах с народните танци, карате, народни танци, но в един момент вече нямах време да ходя на народни танци и влязох в спортното в Плевен с карате и вече се отдадох напълно на каратето. Сега обаче ти се наложи да смениш своя треньор. Работиш вече с треньор от Сърбия. Колко време работите заедно и сработихте ли се вече? Имахте ли това време? Ами аз от някъде от 6-7 месеца дойдох в София да живея. И затова може би така малко ми се усложни ситуацията с тренировките, защото ми е трудно да намеря нов треньор. Хванахме се с ръбкинята, защото тя приключи състезателна дейност миналата година. Нали, има много неща, които ни свързват. Имаме добро приятелство, което това малко е нож с две остриета, нали, в работата като треньор и състезател. Но наясно сме с това и, нали, гледаме да сложим граница. От януари месец разбрахме се да започнем работа от януари месец, но аз имах малко проблем с ахилеса, бях го възпалила и ми се наложи един месец да почина. И мога да кажа, че от февруари месец сме започнали активно работа с нея. Допускаме много грешки. Има на моменти, в които не сме на едно мнение, нали, което ни не е лошо в някои случаи. Въпросът е да седнем и да разрешим проблема, да обсъдим нещата. Но със сигурност ни трябва едно време да измине, в което, нали, то е процес, аз така го наричам, това е процес. Просто трябва да измине време, за да се напаснем една с друга и да работим в един поток. Твоята треньорка е сръбкинята Йована Прекович, която трябва да кажем на нашите зрители, че е спечелила титлата на игрите в Токио през 2020 година, само че в категорията до 61 килограма. Изправили ли сте се някога една срещу друга? Значи, последните 2-3 години преди Олимпиадата много постоянно тренирахме заедно. Аз постоянно бях в Сърбия, даже съм прекарвала много повече време в Сърбия, отколкото в България. В България се прибирах само малко да разнообразя и айде пак на лагер. Като много си помагахме взаимно, защото се беше изградила конкуренция и тя ме дърпа, аз я дърпам. Имали сме 3-4 контролни състезания, нали, турнирчета, в които сме играли двете на финал. Като доста често аз повеждам в резултата, но някак си имам някакъв респект към нея и винаги след това тя ме обръща в резултата, но също така и тя е по-опитна. Премина ти през едно европейско, на което отпадна обаче на първия кръг. Как ти се отрази това? Истината е, че на това европейско, първо, че не бях натренирана, не бях във форма, второ, психически не бях въобще добре, не бях подготвена, не бях уверена в себе си. Първо заради смяната на треньора, второ заради очакванията от хората, трето заради това, че имах контузия и една седмица и преди европейското на последния подготвителен лагер, както бях добре и изведнъж при един подскок прасеца ме стегна. Първо мислих, че е крампа, обаче после видях, че не ме отпуска, което означава, че не е крампа и просто не можех да ходя. Беше ми трудно нормалното ходене. Нали, питаха ме въобще за какво отивам да играя, но аз някакси си бях навила на пръста, че искам да ходя да играя. Мислих си, че ще мога да го преодолея това нещо в среща, но
Истината е, че просто не бях на 100% в срещата, което се отрази, разбира се. Дори да бях била първата среща, не мисля, че щях да стигна много далеч. Това е моето виждане. Споменавам обаче вече очакванията на хората, които към теб със сигурност са много големи след спечелването на златният олимпийски медал. Натоварват ли те тези очаквания? Да, доста. Пречат ли ти в подготовката, в всяко едно твое появяване на състезание? Пречат ми. Дори сега участвах преди две седмици участвах на един турнир, който сега имаше много добри състезатели на този турнир, но аз загубих втора среща и пълна блокада от тези очаквания, от тази неувереност, която имам в себе си. И просто виждам, че нещо... Самата аз се блокирам психически заради очакванията към хората, защото след това чувам коментари. Тя вече се отпусна, нали? Тя вече и мина времето, което е смешно да се каже, защото аз съм на 23 години, нали? Кое ми е минало времето на 23? Има ли някакъв спад в мотивацията след спечелването на златният олимпийски медал? Да, има го. Аз го усещам и... Първо, че съм стигнала олимпийския връх, второ, че не сме олимпийски спорт. Това нещо за мен доста ми се отразява и го видях миналата година на европейското, когато станах втора на европейското. Отидох на финал и аз просто не се радвах, че съм на финал. Търсех чувството, което съм изпитала на олимпиадата, то просто това чувство няма да го изпитам пак. Но ми беше трудно да го приема и сега ми е трудно да го приема, че ние не сме олимпийски спорт, което това се отразява и финансово, отразява се и на подготовки, отразява се и на мотивацията. И мисля, че на мен това ми е най-големия проблем, че не сме олимпийски спорт, защото с тези европейски световни, които имаме, да, конкуренцията е същата, но все едно не се приемат на сериозно тези успехи, като кажеш, че си не олимпийски спорт. И мен ме демотивира това нещо. И много ми е трудно да боря се с него буквално сега. Смяташ ли обаче, че това ще се промени, че евентуално след игрите в Париж, на игрите в Лос-Анджелис, че отново може да станете олимпийски спорт? Има ли тази надежда? Да, има я тая надежда и мисля, че има голям шанс, огромен шанс има. Въпросът е сега да видим и Световната карате федерация какво ще направи по въпроса. Защото интересът е адски голям. Дори интересът в Токио към каратето е бил по-голям, отколкото към борбата, към джудото и гледаността е била по-голяма. Като статистика сме много по-добре от другите спортове, но въпросът тук е нещо в политиката явно, което дори самите ние не знаем каква е точната причина. Във връзка с това, на 14 май сега ще правим семинар, като сме поканили и третата олимпийска шампионка. Тя е една египтянка. Трите с сръбкинята и аз ще проведем семинар по карате, като с нея ще дойде и нейният треньор на египтянката. Той е много добър треньор. Египтяните имат много силна школа по карате. Като това нещо ще използваме този семинар като инициатива да се върне каратето към олимпийските спортове. Защото трябва да започне все от някъде тази работа. Нашия президент на федерацията има голямо желание отново да бъдем олимпийски спорт и много се вълнува от това, че ще събере три олимпийски шампионки на едно място, защото това не всеки може да го направи. И искаме да дадем старт на тази инициатива, да се върне каратето. Ивет, пазиш ли си първата екипировка, с която си се появила на състезание? Не, подарих си кимоното на едно друго детенце, преди години още. Защото детенцето беше много талантливо, имаше много желание. Да, може би е грешка тук, че го подарих. Защото това дете сега се отказа, вече не тренира, не се занимава още с карате. И кой знае какво е се случило с кимоното. Но тогава не съм вярвала, че цял живот буквално се занимавам с карате и че това ще остане, нали, начин на живот. Не съм и от тези хора, които, нали,
свързвам нещата, да имам символични неща, да имам някакви... Би ли дарила за някаква кауза, свой медал или кимоно, както вече спомена? Много неща дарявам. Наистина много неща дарявам. И протектори, протекторите от Олимпиадата съм ги дарила. Всичките. Абсолютно всичките. Като едните ги дарих, другите съм ги подарила на един мой много важен приятел. Та реално за мен нищо не остана. Освен кимоното. Кимоното си го паза от Олимпийските игри. А медала къде е? Е, и медала? Не, той не се коментира. Той е друга тема. Той даже сега не се и пипа от хората, защото вече прекалено много хора го пипаха, той взе да се разпада. Но медала е друго. Това вече си е лично мое и дали бих го дарила, не мисля. Наистина не мисля, защото по света има много хора, които имат нужда от помощ. Но реално ние не можем да помогнем на всички. И по-добре да си остане това нещо за мене, защото нали, за мене то е стойностно, за мене то има смисъл, ценен ми е, докато за другите хора няма да е така. Печелила ли си матч в последната секунда? Губила съм. Сега се сещам, даже два пъти съм губила. Кои са тези два пъти? Единият път беше, когато влязох на 14-15 годишните. Първия ми матч, нали, на по-голяма възраст, мога да кажа. Дори нямах 14, а играх на по-големите и водех 1-0 в резултата. И точно на 0-0-0, когато удариха с камбаната и тя ме ритна по главата. И аз, нали, почувствах се много зле, защото това е най-тъпата загуба. Но след това... И най-болезнената, най-вероятно, да, за един спортист. Но след това, 2021 година, когато след ковида, точно първото състезание след ковида, в Турция играех на една премиер лига, световна лига, и играя срещу една добра състезателка на високо ниво. Вода пак така 1-0, цяла среща доминирам. И последната секунда, не знам какво се случи тогава, има и така някой път за секунди блокираш нещо, то от притеснение, от страх или не знам точно. Последната секунда пак ме ритна по главата, нали, по най-тъпия начин, най-тъпата грешка, която мога да съществува. И още ги помня, нали, тези моменти. Ако се върнем назад във времето, респектираш ли момчетата от твоя клас заради спорта, с който се занимаваш? Да, със сигурност. Още от първи-втори клас виждах, че всички имат респект към мен. Аз втори клас започнах, нали, с каратето. Момчета, момичета, нали, всички ме уважаваха, държаха се много добре с мен. Никога не са си позволявали, нали, да се базикат с мен така по груп начин. Да... Винаги са имали уважение и 100% е свързано малко или много с спорта, който практикувам. Чухте да казваш в едно твое интервю, че успехът ти е позабравен. Обидена ли си на някого, на държавата или на някой за това, че защо каза това? Не съм обидена, но се чувствам малко пренебрегната, може би, да го кажа. От гледна точка на финансиране на нашия спорт, от гледна точка на това, че тая година, примерно, ние каратистите, никой от федерацията по карате няма право на заплати от състезателите, което е абсурдно. Защо? Такива са програмите в министерството, такива са програмите и... За мен е нелогично. Преди две години да съм станала олимпийска шампионка и сега да нямаш заплата. Поне до следващата олимпиада, нали, този олимпийски цикъл, ти трябва да си подсигурен. Така и в другите държави. Така и в Сърбия, например, с Йована. Тя е така. До следващата олимпиада тя е подсигурена. Нали, другото, което е подготовките ми се случват много по-трудно. Финансирам си сама възстановяване, масажи, нали, някои пътувания, което е супер сложно, нали, защото не можеш само да даваш от себе си. И отделно премиите са ни много ниски. Но това е не олимпийски спорт, няма какво да направиш по въпроса. В смисъл, нито имаш, не можеш да оспорваш нищо, просто такива са условията. И не мога да кажа, че това, нали, също влияе демотивиращо. Мислила ли си в тази посока заради всички тези трудности да се откажеш от каратето? Мислила съм, да. И... На къде клонят везните? Сега ми е много по-трудно, примерно, да тренирам по два пъти на ден.
което може би много хора не го разбират. Е, вика, какво толкова, нали, ти си най-добрата в този спорт. Аз съм най-добрата, но когато се готвя, когато го искам, когато го желая това нещо. Аз сега тренирам, но примерно две тренировки на ден ми идват супер много. Тежко ми е да влизам два пъти в залата, психически се изморявам, нали. Отивам на състезания, не съм толкова мотивирана, колкото преди бях мотивирана. Може би такъв ми е момента, може би ми трябва малко почивка просто да... Не знам, просто съм се пуснала по течението, докато времето ми покаже правилната посока коя е. И на финала на нашия разговор задам на гостите си един и същи въпрос. На кой български спортист би искала да изпишеш името с златни букви в спортната ни история? Бих искала на Христо Стоичков, защото той ми е приятел. Много харесвам и най-вече той е голямо име не само в България, а в целия свят. И до ден днешен виждам как той събира милиони хора на едно място, които, нали, тръпнат за този момент само да го видят. За мен той е едно голямо име, което заслужава да се помни поколения напред. Благодаря много, Ивет, за този разговор. Желая ти всичко, което си се набелязала като цели напред за тази година и за следващите, да можеш да ги сбъдваш и да наистина да имаш, да се чувстваш така здрава и да имаш сигурността, която искаш. И дай Боже, вашия спорт да се върне отново към олимпийските. Благодаря много.